Black Shadow Single Vine Yard 2017 година на изба Four Friends. Тя се намира в Горно Ботово, близо до Стара Загора. Едно бомбастично вино. От друга страна, то е изключително балансирано. Днес при мен е Петър Илиев, главен енолог, не само главен енолог, но и главен идеолог на избата. Добре дошъл, Пепи. Добре, заварали. Тегне ли черната сянка на Бордо над този страхотен бленд? Ами, по-скоро не бих казал, че тегне черна сянка, по-скоро не озарява светлината от Бордо, пък ние пречупваме през нашата призма и през нашето виждане. И както знаем, ако подходим по-философски, там където има сянка, има и светлина. Така че ние пречупваме светлината по определен начин, като това перифразира начина, по който представяме това вино, направено от класическите Бордо сортове. А някаква история за това вино ще ни разкажеш ли? Ами, историята на това вино датира още от далечната 2012 година, която е първата реколта за избата. Стремежа за да направим това вино беше, че искахме да покажем, да направим едно вино, което да бъде емблема на избата, символ на избата, да бъде от четирите сорта, които са на лозето, да покажем максимално техния характер на място, откъдето се отглеждат. А кои са сортовете? Сортовете са Меро, Каберне Совиньон, Каберне Франк, Тивердо. Същите четири сорта са на лозето, а пък избата е построена в самото лозе. Типично по френски стил, да кажем, в частност Бордо. От още от първата година, в която преработвахме грозде в избата, решихме да направим един такъв бленд, който да бъде едно от топ вината, един от символите на нашата изба, така че да представя максимално добре мястото, където се отглежда гроздето за това вино, начина по който ние го отглеждаме, начина по който ние мислим, че трябва да изглежда дадено вино. И това вино в годините доста се разви, защото от тогава имаме вече няколко реколти. Пропускаме реколта, когато не е благоприятна годината или гроздото не отговаря на нашите изисквания. И все повече развиваме и все повече работим в лозето, изчистваме максимално най-фините детайли в технологията, така че да вървим само нагоре и да постигаме максимална натуралност на самото вино и максимална изява на място, където го отглеждаме. Вашите лозя са на 16 години, доколкото си спомням. Гледате ги биологично. Лозето ли е по-важно или технологията при вас? Ами, не бих казал, че има нещо по-важно. Бих казал, че двете неща трябва да бъдат взаимосвързани и едното да следва другото. Както казваш един мой доцент, нали, ако имаш много хубаво грозде, може да направиш много хубаво вино, но и много лошо вино. А пък ако имаш недобро грозде, много трудно може да направиш велико вино. Така че ние сме тръгнали оттам. Лозето, гроздето е базата, от която ние вече в изба се опитваме да надградиме и да покажем максимално неговите най-добри качества. Пепи, ако си представим, че аз до сега не съм изпил нито една чаша вино и нищо не разбирам, как ще ме убедиш да си го купа това вино и да го пробвам? Това е интересен въпрос. Ами, бих казал следното, че ако искате да опитате вино, което е събрало максимално добрите качества на място, където е отгледано, максимално доброто грозде е избрано за това вино, много прецизно е отгледано в избата и последствие отлежало в известен период дъбови бъчви, той избрани най-добрите дъбови бъчви, то тогава си заслужава да го опитате. Така че, като го опитвате, ще усетите една много положителна емоция, която ние сме вложили в него и която се надявам, че ще предаде на вас и на компанията, с която ще го дегустирате. Нека да пробвам. На здраве! На здраве!